Държавният глава заяви, че се консултира с партиите дали е възможно в това Народно събрание да се намери друга формула за правителството. А ако не, какви са разумните дати за предсрочни избори? Плевнелиев иска да се обсъди и какво да свърши парламентът до края на мандата си. Конституцията много ясно задължава държавният глава да потърси възможност чрез тези консултации, така че политическата криза да не прерасне в парламентарна криза. Тоест, това, че имаме оставка на правителство, да не доведе и до оставка на Народното събрание. Бойко Борисов е категоричен. ГЕРБ няма да дава предложения за служебно правителство. Не, аз нито искам да участваме, и това заявих и на президента. Той има прекрасни взаимоотношения с новоизбрания президент. Да седнат и да направят едно служебно правителство. Има една хубава приказка. Не си пожелавай на жената на ближния, защото може да стане твоя. Не сте ли го чували? Господин Радев си пожела цялата власт и Господ му я даде. Сега има възможност да пази граници, да дига пенсии, да строи, да не строи, да прави Белене, да ходи в Крим. Каквото иска може да прави. След пълен кръг консултации с парламентарните сили преди да връчи мандат за съставяне на правителство, Росен Плевнелиев ще свика консултативния съвет по национална сигурност.